Убийте мене! Не смейте! На малката бега сцена, дето едва на два. МС проклето реди, детето едва. Твърде си за да посмееш и смееш да твърдиш, на сцена добре редиш и рап умееш да твориш. Докато цепим гориш, пъкления крематориум. Пети части завличат заради мен и санаториум. Аз съм лекар, снабдител на твоите медикаменти. Лечение ти трябва, но в момента медикаменти. Хеликс експерименти, даже Грилс не оцелява. Когато МС-то става и тълпите направлява. Стила е тежък косми, винаги суров като Илия Павлов. Умираш за 8, не си готов. Пънча мултигруп, лириката подбрана, винаги атака с думи. Никога в отбрана, плетки по-мистериозни от случая на Вила Роза. Беля стара се злобен, отново набива доза. Разликата между нас не е само в интелекта. Да стрелям обекта, сперете с главен комплекта. Долади мят като бомб, за да усетя ефекта. Респект за черноглед, фонк, маста, майти секта.